неделя на 23 април от 12 часа в центъра на София, градина Майчин дом, ЖК Банишора, на булевард Христо Ботев и улица Струга, каним всички, що носят българско сърце, да присъстват с цвете в ръка и с заупокойна молитва да почетем заедно 147 години от Априлското въстание и 105 години от кончината на капитан Симо Соколов, водач на Шопското въстание.